Здравейте, любители на карти! Добре дошли в YouTube канала ми, знаеш ли това? Днес ще изтегляме две карти руни. Всеки ще си избере една от тях, за да видим какво искат да ни кажат руните за април месец. Това е първата. Това е втората. Прибираме другата. Смятам да сложим и ангелски картички пак. На първата и на втората. И предварително направо ще изтеглим от малките карти, душата знае. И така. Всеки да се избере една от двете карти. Аз започвам с първата. Който е избрал първата, какво иска да ни каже руната Беркана за месец април? Беркана. Беркана символизира Великата майка, древната богиня на земята и плодородието, на раждането и възраждането. Беркана също е защитна руна, помага да се опазите от неприятели и уроки. Беркана означава ръст. Във вашия живот е настъпил период на развитие и нарастване на възможностите ви. Тя е признак за добро самочувствие, физическо и емоционално. Но нарастването на вашата духовна, интелектуална и личностна сила изисква от вас да се откажете от всичко, което пречи на развитието ви. Беркана предвещава мир и хармония, както и благоприятен изход от всяка ситуация. Я да видим ангелските карти, какво иска да ни каже. Отстоявай правотата си. Ти желаеш тази ситуация да се разреши с мир и любов, но от твоя страна си иска да проявиш твърдост и честност в отношенията си с другите. Докато отстояваш своята истина, ние ще застанем за теб, за да ти даваме сили и да ти съветваме какви думи да изричаш. И сега да погледнем малката карта. Какво иска да ни припомни? Всяко недоволство към когото или каквото и да е отслабва здравето ти. Значи няма нужда да изпитваме недоволство. Така. А Беркана, който иска този месец, който си е избрал това, може да си я напише на едно листче и да си я носи в себе си или да остави някъде в къщи, като закрила защита от завист, да го кажем. Сега втората карта е Гебо. Сега ще видим какво иска да ни каже Гебо. Гебо е дар, щедрост. Тя е от тези руни на футарка, които са с симетрична графика и няма значение дали е обърнато обратно. От най-дълбока древност тя е символ на клетва или обвързване. Гебо също така изразява първичната магическа сила и руническата мъдрост. Извинете. Руната разкрива тази част от душата на всеки от нас, която крие дълбоката ни вродена мъдрост, недостъпна в обичайното състояние на съзнанието. Тя неизменно се свързва с дар от съдбата, неочаквани подаръци, придобивки или внезапно да ви потръгне във всичко. Означава също и ново партньорство или предложение за брак за тези, които имат партньорство. Но руната ви предупреждава да бъдете внимателни. Дайте свобода на действие на партньора си и не навлизайте в неприкосновената му територия. И не забравяйте, появата на Гебо предсказва съзидателни промени и събития, които ще ви донесат покой и облегчение, а в живота ви ще се възцарят мир и съгласие. Добре, този 1 април много хубави карти ни изтеглим. Я да видим ангелчетата. Всяко зло за добро. Онова, което изглежда като проблем, всъщност е отговор на твоите молитви.
Когато всичко се разреши, ще видиш каква е била истинската причина за сегашното ти положение. Довери се на Божията закрила и безкрайна мъдрост. Бог ще отвърне на молитвите ти по най-добрият за теб начин. Прекрасно. Не се отчаивайте, ако в момента нещо не се случва, всяко зло е за добро. Каква случайност? Или може би не. Казвам, не се отчаивайте, тази карта казва, никога не се отчаивай, помни, всяко зло е за добро. Вярвай, че е така. Не. Който е избрал второто, сигурно има проблеми, може би в семейните, в личните отношения, в нещо, защото две карти, всяко зло за добро, значи трябва човек да е много притеснен и тези карти са най-прекрасните, които може да ви се паднат. Всяко зло е за добро. Каквото и да се случва в момента във вашия живот, помнете за добро. Чао, чао, любители на карти, това е от мен.